Ето ни вече, има вече ред в хаоса. Всички мебели са свалени и заминават на сметището. Както виждате, изметено. Ето, това е фирма Чистота София. Няма никакви мебели, всичко е свалено. Ето вижте за какво става въпрос. Също тази баня, другата седмица ще бъде изкъртена и всичко изхвърлено. За сега няма да се пипа. Другата седмица чакаме само разпореждане и почваме да действаме. Всички аксесуари ще бъдат свърлени, стените ще бъдат премахнати едната стена. Ето го хола с спалнята. Няма вече мебели. Всичко е изчистено и натоварено на контейнер и камион. И заминава за сметището. Това е от фирма Чистота София. Ето ги работниците. Вече са приключили. И така. Благодаря на всички. Чао. Всичко най-добро.